Порен аз през 2019 година водих един разговор. 2019 година ми беше шестата. Тоест на онзи етап бях стримвал 5 години. С Теодора и казах: Теодора, аз съм абсолютно сигурен, че вече съм изстримвал повече от половината стримове в живота си. Обаче, ето че 2 години и половина по-късно още съм тук.